По-скоро ние сме се сътворили тук, но нашият Творец ни е дал от нищото нещо. И затова има 33-ти символ и 35-ти символ. Тъй като Творецът е 33-тия символ, Сътворецът е 35-тия символ. Този, който е сътворен, е част от нашето творение, но Творецът е този, който ни е превърнал в първото си сътворение. И след, разбира се, дълъг процес на работа и познание и търсене, защото е важно да знаеш все пак и какво търсиш. Аз търсих ефекта на светлината и тази триизмерност, възпроизвеждането на природата в истинския вариант, който е и вид. И освен много триизмерни картини, които съм правил преди това и в Канада, и скулптура и други неща, всички се вързали, разбира се, в нови технологии. От 4-5 години, 6, може би вече, разработвам технологията за възпроизвеждане на ефекта на кехлибара. Не познавам друга такава техника, може би има, поне аз не я познавам като такава, но тя ми дава вече точно тази максимална възможност за картини, които да излъчат светлина без изкуствени ефекти, които са като фосфори или какви други осветления. Буквално, тъй като вие всички знаете какво е кехлибар и янтар, той разбира се на милиони години. Аз не мога да направя кехлибар, правя ефекта, който е като кехлибар, го постигам с смола, но изцяло натурална смола. Което пак след милиони години ще превърне в кехлибар. Но преди да озря, има пак същият ефект като кехлибара, тъй като структурно няма разлика. Той винаги е. Замисли се как би изглеждала подобна скулптура, обърната с кехлибар, да.